Давай!
No wiem, kłe! Ej, dzielę! Dani! Pace podložia. Daj člověka v něvu. Daj člověka v něvu. Bravo! Zobaczcie, co sobie szło, tak?
Niki! Thank you.
где картон? Vanka diye vanka. Yani. Kişiye faul ver. Sekiz çek. Hey. Vaziyet. Kamu. Rauni. Hay başkan. Hay başkan. Ja,
Ми нашето е в гърди, че му се удари, той се чуди. Дани, влизай вътре! Вот так.
сам, нали видя? Зато и долу. Зато и долу. Другите положения не знам,
треба. Тук от твоята гледна точка. Взе, дай. Сам се. Дай, ма. Дай, ма. Сенове, дай. Дани, сега остани на неговото място, че излезе сигурно. Ти би стои първо игра ляв бек. Ляв десен. Го залагаш като такова. Като триъгълник. Днеска не е му ден. Кога му ден на него? Саше! Саше! Да,
Давай, Дани, Дани, тръгни! Дай паце! Дай паце! Едно! Айде, Дяне! Да мой дивизия предание, може да бъде. Добре, от това малко да не е. Дай път! Гоше! Виждам! Малкия! Чека! Браво! Дани! Взимай! Дани! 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 Давай! Дипли, Ники! Давай! Фурлеве! Фурлеве!
Гъзай, нали? Давай, играй! Дай, мой! Абе! Волоски! Хоце! Хоце! Дари! Дари, играй, човек! Тази зеленни мой да бе забър. Аз не знам да е това. Трябваше да остави Гошо, да види кой да има неговото място. Да види, че не да тръгне да бяга. Той ходи. Давай тук насам, давай насам. Нещо стана някой бутнаха. Дилян ли? Докторе! Дилян, дилян. Той стана, стана. Дани! Айде! Може! Как се отиде? Право! Чигвай! Дай му! Играй, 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 Дани! Играй, Дани! Играй, Дани! Дани! Паучи! Дани! Не ми убива, ти ги фа. Бени! Това трябва го избуни на селъщност. Това посягане с бутоните. Това много, много. Добре, готва, готва. И 50, и 5 почнахме. Много лошо играеш, така не знам, а.